Днес на фокус ще бъде една от най-вълнуващите риби в нашите реки езера – балканската пастърва. Знаете ли, че тази изключителна риба крие в себе си тайни, които дори някои от най-добрите риболовци не знаят? Останете с мен, за да разкрием заедно 10 интересни факта за балканката, които със сигурност ще променят представите ви за нея. Здравейте, приятели! Аз съм Ванко, а вие сте добре дошли в моето скромно студио, където днес ще поговорим за царицата на нашите реки и, впрочем, моя любима риба – балканската пастърва. Пастървата отдавна е един от най-предпочитаните обекти за сладководен риболов по света, но през последните години риболовът ѝ добива все по-голяма популярност и у нас. Става дума за модерния риболов на изкуствени примамки, спининг и муха. За тази растяща популярност се надявам да съм допринесъл и аз лично чрез видеята си. В този канал има голяма плейлиста за риболов на пастърва, която през следващата година се надявам да се разширява все повече и повече. И ако сте фенове на това страхотно хоби риболова и на пастървата в частност и все още не сте абонирани за този канал, ви съветвам да го направите, като ударите бутона subscribe или абониране долу вдясно, а от камбанката до него изберете да получавате всички известия, за да бъде сигурно, че когато кача ново видео, то ще достигне веднага до вас. Такъв е алгоритъмът на YouTube, за да получавате известия, трябва да ударите камбанката. Имам доста приятели, пастърво риболовци, които ловят балканска пастърва много добре, включително и такива, които ловят само и единствено пастърва. Някои от тях са изключително добри и успешни риболовци с големи постижения в риболова на тази риба и в същото време съм забелязвал, че не знаят някои прости факти за нея. Една част от тези факти, разбира се, не са толкова важни за успехите в риболова, а просто са любопитни и интересни за по-любознателните. Но други факти пък имат значение и за самия риболов и те никак не са малко. И така, приятели, в днешното видео ще споделя с вас 10 интересни факта за балканската пастърва, които съм забелязал, че една много малка част от добрите риболовци в България знаят в цялост. Всеки знае по нещо от тези факти, но наистина са малко хората, които ги знаят всичките. И ако вие сте един от тях, значи знаете доста за тази риба. Разбира се, аз не съм ихтиолог, съм просто риболовец и не претендирам за никаква научна стойност на нещата, които ще кажа. Ако смятате, че някъде греша и за нещо не съм прав, много ще се радвам да ме поправите долу в коментарите. Аз също ще ви бъда много благодарен, ако след като изгледате видеото, ме допълните с някой интересен факт от вас и го напишете. Видеото ще протече последния начин. Ще започна с така малко по-научните и по-сложни факти и ще завърша с тези, които са по-любопитни и по-интересни, чисто от риболовна гледна точка. Така че гледайте внимателно до края, ще става все по-интересно и любопитно. А сега да започваме. Първи интересен факт. Балканки има и в морето. Да, точно така, правилно ме чухте. Пастървите, които обикновено се хващат в нашето Черно море, така наречените черноморски пастърви, са всъщност форма на балканката. И сега ще разберете защо. Когато говорим за балканска пастърва, ние българите в общия случай имаме предвид нашата си родна пастърва, която живее по нашите реки и езера от много години и се възпроизвежда естествено. Но повечето колеги не си дават сметка за някои биологични понятия и често ги бъркат. Едно от тези неща е понятието вид. Вид е основна единица в биологията и в случая вида, който ние разглеждаме, е с латинско наименование Salmotruta или кафява пастърва, идващо от английското Brown Trout. Тази пастърва е от род пастърви и от семейство пастървови. Следващата единица нагоре в иерархията е род, тук рода е пастърви, а следващата единица е семейство, семейство пастървови. В семейство пастърви вече попадат и съвсем други видове, които доста се различават от това, за което говорим. Така че нас не интересува понятието вид и този вид е Salmotruta. И той вече от своя страна включва три подвида или морфи. Морфа фарио, това е основният и най-разпространен подвид, който се среща по реките. Морфа лакустрис, която живее в езерата, но мигрира по реките, за да си хвърля хевер и после се връща обратно. И морфа трута, която прекарва по-голямата част от живота си в морето, но се качва по реките, за да си хвърля хайвера и след това новоизлюпените малки отново се връщат в морето. Това е доста интересно, но по-важното е, че тези различни морфи или видове са част от един и същи вид Salmotruta и могат да преминават от една в друга. Съответно, морските пастърви, които понякога се хващат в нашето Черно море, са си чисти балканки, които са били излюпени по реките, но след това са слезли в морето. В един момент от живота си отново ще се качат нагоре по реките, за да си хвърлят хайвера. Една част от тяхното потомство ще се върне в морето под формата Salmotruta truta, а друга част ще си остане в реките под формата Salmotruta fario.
а също и пастървите, които се хващат в нашата част на река Дунав, отново са балканки, извършващи същата миграция. Дунавската пастърва, малко трудно ми е да произнеса, хючо-хючо, която е от рода на таймените, де факто е съвсем различна риба, която се среща по-скоро в по-горното течение на Дунав и притоците му. Тя е съвсем различен вид, изглежда по друг начин като таймен и няма абсолютно нищо общо с салмотрута. А пастървите, които се хващат в нашата част на Дунав, обикновено са си салмотрута, т.е. балканки. Разбира се, тези миграции от морето до горните течения на реките са изключително затруднени от човешката дейност и у нас са възможни на много малко места, на много малко реки, като например тези в Странджа планина, които са много близко до морето, по тях няма ветрове и пастървите могат да мигрират свободно. Втори интересен факт. Балканката има повече генетични вариации от нас хората. Да, точно така, приятели, видът салмотрута е едно от гръбначните животни с най-голямо генетично разнообразие. Според английския сайт wildtrout.org, само британските популации на салмотрута са с по-големи генетични вариации, отколкото цялата човешка раса. А знаете какви големи вариации има в човешката раса? От малки пигмеи в Африка до двуметрови скандинавци. Това обяснява и защо балканките по различните реки изглеждат по толкова различен начин. А дори на едно място много често има риби със съвсем различни гени и изглеждат по различен начин. Това мога да го кажа и от личен опит, когато съм зарибявал разни рекички, в които няма пастърва, от един и същ чувал с зарибител се получават съвсем различни риби. И това е така точно защото те носят в себе си много различни гени. Както например може да има брат и сестра, един е с сини очи, другия с кафяви очи, така и при балканките може от едно и също лупило да има коренно различни риби. Освен различни като оцветяване и различни като склонност към растеж. Едни стават по-големи, други се съдат по-малки. Това е една от причините някои пастърви да растат повече от други, дори при едни и същи условия, на едно и също място с еднаква хранителна база. Трети интересен факт е, че и у нас има различни подвидове. Със сигурност тези, които са посещавали повече реки, са забелязали, че балканките от реките, които текат на север, се различават доста от тези, които текат на юг. Рибите от водосбора на река Искър, например, се различават много от тези от родовските реки и тези от притоците на Струма, например. И това е така, защото са от два различни водосбора – черноморски и егейски. Повечето реки от Южна България са от егейския водосбор, с някои малки изключения, като река Искър, която извира от Южна България, но пък отива в Дунав, оттам в Черно море и съответно от черноморския водосбор. Същото изключение са и някои реки от Южна България, които се вливат в Черно море. От егейския водосбор са Въча, Марица, Арда, Струма, Места и някои други, както разбира се и техните притоци. Докато балканките от черноморския водосбор в общи случаи са с по-дребни, по-гъсти и по-ярки петънца, тези от егейския водосбор са с по-големи и по-тъмни. Аз според някои учени мога да се обособят дори отделни видове Салмо лабракс и Салмо Македонико, с които са характерни за черноморския и егейския водосбор. Но тук вече навлизаме в големи подробности, в които не съм много компетентен, а те не са и чак толкова интересни за масовия риболовец. Четвърти интересен факт е, че зарибяванията не винаги са нещо добро. Да, правилно ме чухте, зарибяванията с балканска пастърва са нож с две остриета. Те са нещо много хубаво за изцяло безрибени реки или пък за някои реки, в които няма популация от балканска пастърва, но могат да навредят на местната популация на някои реки, в които тя си е стабилна. И като хранителна конкуренция, и като генетична база, след като се хибридизират с нея. Местните популации на различните реки с годините са се приспособили към конкретните условия на конкретната река. И по този начин са оцеляли въпреки наводнения, човешка дейност и какво ли още не. Когато пуснем едни риби, които са произведени в развъдник, те са съвсем различни като генетична база. Те не са приспособени конкретно за тези условия и ако се смесят с местната популация, могат да променят и да развалят. При рибите, излупени в развъдник, липсва естествения подбор, те се селектират на съвсем различни принципи и не винаги са достатъчно пригодими за диви условия. Така че не е добра идея да се зарибяват реки, в които си има стабилна популация от местна балканка, дори и да не е толкова голяма тази популация. Много колеги го правят в желанието си да ловят повече риби, да хващат повече, но това не е правилно. На всички ни се иска да зарибяваме всички реки и да хващаме повече риби, но това не винаги е правилно. Когато в реката си има местна популация и тази популация не е на абсолютно изчезване, по-добре да не го правим. Пети интересен факт е, че балканката е инвазивен вид. Да, правилно ме чухте, видът салмотрута е включен в списъци на инвазивни видове.
Също така, както е включен и така противоречивия у нас Black Bass. Балканката е напълно способна да се развъди до такава степен в дадена река и да започне да доминира на всички останали видове и буквално да изяде мрената и клена, както се оплакват някои местни хора. Разбира се, това може да се случи само при определени условия, затова и един вид може да бъде инвазивен само при определени условия, не винаги. За да се случи това, най-малкото трябва на въпросната река да няма абсолютно никакво риболовно присъствие, което у нас няма как да се случи. Това няма как да се случи с никой вид у нас, така че бъдете спокойни. До тук с по-научните факти продължаваме с тези с малко по-практична насоченост. Шестия факт е малко свързан с предишния и той е, че Балканката не се размножава навсякъде. Дори и някоя река да ви изглежда много пастърлова, е напълно възможно Балканката да не успее да се размножи там. В повечето случаи, където може да се размножава, си я има. И ако пуснете пастърви на река, на която никога не е имало балканки, вероятността да се размножат е много малка. Това може да се случи единствено при променени реки вследствие на човешка дейност, например по-тезовирни такива. И това е така заради по-студената вода с по-постоянен дебит, която идва от дъното на езовира. Такива по-тезовирни реки нямат внезапни покачвания и спадания, водата е ледена, еднаква целогодишно и по много от тях балканката успява да се размножава, въпреки че е изкуствено заселена първоначално. По някои други реки обаче, въпреки че изглеждат много добре, тя не успява да се репродуцира и за да има популация може да се разчита единствено и само на зарибявания. Разбира се, може да има и някакво частично размножаване, което обаче не е достатъчно за да се поддържа популацията. И съответно най-добре е да бъдат зарибявани с балканска пастърва този тип реки, на които или не се размножава, или пък не се размножава ефективно и достатъчно. Обикновено реките, на които балканката се размножава добре, си личат. Хващат се всякакви по размер риби, виждат се и съвсем малки, и по-големи, и средни, а тези, на които не се размножава, някакси всичките риби са като по кълъп. А сега ще продължим с факти, които са по-интересни, основно от риболовна гледна точка. А от тази гледна точка не по-малко важно е да знаете какви такъми, примамки и екипировка са ви нужни за риболовна пастърва. По този въпрос съвсем скоро направих едно отделно и доста изчерпателно видео. Ако не сте го гледали, задължително го вижте от подсказката горе дясно. Седмият интересен факт ще бъде свързан с менюто на балканката. В общия случай балканската пастърва се храни с насекоми, техните ларви, дребни ръкообразни, червеи и други дребни гадинки. Тя е хищна риба, но в същото време не е чак като щуката, бялата риба и разпера и не се храни предимно с рибки. Абсолютно на всеки спинегист се е случвало да се мъчи безуспешно да излъже и да хване хранещи се с мухи пастърви по време на хач. Истината е, че от една страна се фокусира върху тях, но от друга просто пастървата си ги предпочита пред спининг примамките. Дори и най-големите трофейни пастърви, имащи нужда от най-голям залък, често са склонни да предпочитат да събират от течението малки гамарочета и ларвички, вместо да търсят да се хранят с рибки. Разбира се, това не винаги е така. Често голямата пастърва си похапва рибки, дори не само рибки, а и по-големи риби, често и други животни, като мишки, жабчета и така нататък. Но не толкова често, колкото другите хищни риби. Основната храна на пастървата си остават насекомите, техните ларви и различните гамаруси и други гадинки и затова най-популярен при риболова на пастърва е мухарски риболов fly fishing. А сега малко реклама. Риболовът на пастърва на изкуствени примамки е доста специфичен и затова е много важно риболовецът да бъде добре оборудван. Тъй като това е любимия ми риболов, съм се постарал в моя онлайн магазин Vanco Craft Shop да има всичко необходимо за тази риба. Както онлайн, така и в физическия магазин. И разбира се, аз и моят екип ще ви консултираме обективно и качествено, когато имате нужда от нещо. Адреса на Vanco Craft Shop може да видите долу в описанието. Заповядайте, очакваме ви. И пристъпваме към все по-интересни и по-любопитни факти. 8. Какви са рекордите за кафява пастърва само трута и колко голяма може да стане тя? Въпреки че масовите балканки, които се ловят с сравнително малки риби, при определени условия и на определени места, само трута може да достигне колосални размери. Ако не бъркам нещо, световният рекорд за тази риба е от 2013 година от Нова Зеландия и уловеният екземпляр е бил с тегло над 19 кг. От сладководните риби аз съм хващал единствено сом и толстолов с такива размери и си представям какво нещо е това балканка 20 кг. Преди няколко години у нас на езовир Дяково имаше уловен екземпляр на тролинг с тегло над 14 кг. Не съм сигурен дали това не е било европейски рекорд, който обаче по някакви причини май не беше отразен. Доколкото си спомням, рибата е била разфасована
след улавянето и не е била измерена както трябва. Може и да бъркам, разбира се, ако е така, простете ми. Но при всички положения беше хваната огромна пастърва над 14 кг на нашия язовир Дяково. И сега по-интересното. Тази зима, сега, преди седмица, даже не знам дали има и седмица, на язовир Голям Беглик при подледен риболов на дупка беше уловен невероятен екземпляр 11 кг и 200 грама. Невероятна риба и страшно красива, доколкото ми е известно, е хваната на монтаж за щука на малка рибка. За съжаление не е върната обратно, но това си е решение на майстора, който е хванал и си е напълно негово право. Аз лично бих върнал такава риба обратно, просто за да знам, че тя си е там и си е жива. Това са невероятни риби, за които е нужен и много късмет, и те обикновено се хващат по нетипични начини. При целенасочено търсене на пастърви в типичните им местообитания по реките, едва ли ще хванете такава риба, но въпреки това не е рядко да се хващат риби по няколко килограма. Както се видя на някои реки като Огоста, те достигат такива размери и никак не са рядкост. Въпреки това, специално за мен при риболова на тая риба, размерите не са от най-първостепена важност. За мен лично при този риболов е по-важното да хвана от по-големите за реката риби. Една риба 40 см на по-малка ръка е по-ценна, отколкото една голяма риба 2-3 кг на река, на която изобилства такива риби. Деветия интересен факт е, че балканката никак не е глупава риба, тя се учи и в един момент става професор. Пастървата изначално е много любопитна и много агресивна. При едни диви условия, където няма риболовна преса и когато, разбира се, не е усетила опасност, тя е склонна да атакува всевъзможни примамки. Къде за да ги изяде, къде за да ги прогони от територията си. Но когато на съответния водоем или река има риболовна преса, нещата придобиват съвсем други измерения. Балканката става професор и се научава да различава много добре истинската храна от изкуствената. Веднага за пример мога да дам река Огоста в град Монтана, където почти всеки е ходил и знае как пастървите ядат хляб, когато им се хвърли от някой мост, а в същото време са адски трудни на воблери, блесни и други подобни примамки. Научават се да виждат и вълкното, да усещат всичко неестествено в движещата се примамка. Ако не се движи точно със скоростта на течението, хващат тези неща и я пропускат. Стават трудни дори при риболов на муха, където примамките са изключително реалистични и максимално напомнят истинските. Това е така, разбира се, и при други риби, не само при пастървата, и се казва условен рефлекс, има го при всички животни. Разбират от кое и при какви условия боли и се научават да го различават. И така, приятели, стигаме до 10-тия много интересен и любопитен факт. Със сигурност много от вас не знаят, че по голяма част от софийските канали плуват балканки, при това много и с големи размери. Да, точно така, правилно ме чухте, а преди ви разкажа защо, ако сте от София и околностите, заповядайте във Facebook групата Риболов край София, която създадох съвсем наскоро. Там споделям риболовните си излети, споделят и много други хора, а можете да споделяте и вие. Там може да получите помощ, а също и да помагате. Всъщност няма нищо странно в това, че по софийските канали има балканки, защото това са реки, които идват от планината Витоша. Планински реки с студена ледена вода. Съответно в софийската част, където вече са канали, те се намират буквално на по-малко от километър от Витоша и условията за развитие на балканки са прекрасни. Отделно там и риболовната преса е много по-малка, не ги излавят толкова и не ги ядат. Наистина те са силно замърсени, но битово замърсени, а този тип замърсяване не пречи по никакъв начин на пастървата, повярвайте ми, дори напротив. За балканката са важни две неща. Водата да бъде студена и съответно да има достатъчно кислород в нея. Това са свързани неща. Битовото замърсяване, колкото и да е неприятно за нас хората, на рибата не и пречи. Дори то спомага за развитието на различни организми, които са храна за пастървата. И съответно по тези реки балканките стават още по-големи. За съжаление, почти всички реки, които идват от Софийската планина Витоша, са замърсени още в зародиш, още от селата, които са на Витоша. Бистрица, Железница, Драгалевци, Симеоново, Бояна и така нататък. Още там се изливат много канали и реките са мръсни. Разбира се, по тези канали не е толкова приятно да се лови, има много по-хубави и красиви реки, отново в рамките на София, като например река Искър под Панчаревското езеро, в участъка, в който стопанисваме ние от сдружение Искър София. Там направих и втората половина на откриването ми на пастърови риболов тази година. Ако не сте гледали видеото, може да го видите от тук. Гледайте също и видеото за такъв ми примамки за риболов на пастърва. Бъдете здрави и до скоро!